Дълг за близо 200 милиона лева натрупала Топлофикация София за последните 18 месеца. Според изпълнителния директор на дружеството Александър Александров, задълженията трябва да бъдат изплатени до средата на годината. Към днешна дата дължиме под 200 милиона. Служим абсолютно регулярно задълженията си към Булгаргаз в рамките на месец, в рамките на текущите задължения. Миналия месец към Булгаргаз ние сме превели 54 милиона, което на практика е фактурата, която е била за декември. И мисля, че абсолютно регулярно изпълняваме задълженията си и към Булгаргаз, и към БЕХ. Нямаме просрочие в задълженията, нямаме, как да кажа, притеснение относно това, че до средата на годината задълженията ще бъдат покрити. От Топлофикация София заявиха, че вече търгуват на борсата и купуват газ на по-ниски цени. Абонатите могат да видят промяната в сметките си най-рано през юли.